Ростово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Ой, винце, винце, бело ем царвено, кой те тебе пие, без жена спие. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе лока, потаван и скока. Ой, винце, винце, бело ем царвено, кой те тебе пие, поцелнок не спие. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Гроздово зранце, кой те тебе пие, посукац изпие. Ой, винце, винце, бело ем царвено, кой те тебе мисли, помеан и кисни. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Ой, винце, винце, гроздово зранце, кой те тебе пие, без жена спие. Здравейте! Вие гледате предаването Пазители на традициите. За вино, любов, красота и войводи се пее в песните на цяла България. Но като че ли тези теми са пресъздадени по най-емоционален и въздействащ начин в фолклора на Пиринския край. Дори често хората тук казват, че музиката е живот, че тя ни носи добро здраве. Но има ли лечебно въздействие песента? И можем ли да заменим медикаментите с хубавата музика? Това ще ни каже магистър-фармацевта и народна певица Тедия Ротеева, а поводът да гостува на предаването е предстоящото издаване на втория и самостоятелен албум. Lisa.
аз когато слушам лиса вона майка сара подгофаралува нас, но все качувам сърце ми голеш шоар носи пеш. Тедиди съвсем скоро завърши формация и в същото време от дълги години се занимаваше с народна музика. Какво е твоето усещане? Има ли лечебно въздействие песента? Определено има лечебно въздействие. Като един пеещ фармацевт, както обичам да се наричам, виждам в хората колко по-добре почват да се чувстват, когато чуят една песен. И лично аз по себе си съдя, че колкото и да ми е тежко, какъвто и проблем да имам, веднага се излекувам с някоя народна песен, с някоя песен. Музиката подсъзнателно създава в нас добро настроение, създава положителни импулси, които даже четох различни проучвания, че различните размери песни имат въздействие върху различни органи, така че доста интересно се развива и науката в тази посока с музиката и нейното лечебно действие. Каква емоция ти носи народната песен? Какво е твоето вътрешно усещане? Всяка песен си носи своето въздействие, своята емоция според определената ситуация. Първо я усещам със сърцето си, след това и записвам песен. Аз съм щастлива, че никога не съм се водила по това да бъда комерциална и да правя песни, за да имам повече почитатели. Винаги съм правила неща, които лично на мен да ми харесат и не съм се стремяла да правя масови неща, а това, което ми е близо до сърцето. Така съм избирала песните, които съм включвала в своите проекти и винаги се доверявам първо на личното си усещане, защото никога до сега не ме е подвеждало. Имаш ли си своя любима тема и любим сюжет на песен, която най-често изпълняваш? Да, определено за комити и войводи са моите песни. Най-обичам да пея за тях. Много е близка до мен темата за освобождението. Обичам да гледам и такива филми. Всъщност започнах да пея от малка, но нещото, което ме запали, беше един филм, който гледах Мяра според мяра. Той е исторически филм, вътре има много хубави македонски песни и още от малка в мен беше заложено да харесвам комитските, войводските песни. Моето семейство също слуша много такива, така че това е темата, която засягам и най-често в своите творби. Нека да кажем на зрителите откъде са твоите корени.
моите корени. Моята баба е от едно пиринско село, село Белево, близо до Сандански. Там е много красиво и често обичам да ходя, защото се освобождавам от всичко, от цялото напрежение от големия град. Винаги съм казвала, че за да вървим напред, за да създаваме нови неща, трябва да познаваме корените си и там, откъдето сме тръгнали, за да имаме една стабилна основа, върху която да стъпим и след това да се развиваме нагоре. А ти издирваш ли твоите корени? Успяваш ли да намериш начин, по който да се върнеш назад? Още от малка е моята страст към това село, издирването му на легендите и истории, защото е пълно като една магична книга, просто трябва някой да я отвори и да я прочете. Има много истории и от дете ги събирам от старите баби, защото когато бях малко по-малка, имаше повече хора, които живееха там и ми разказваха много баби, съседки. Имах баба Гина, една съседка, която светла и памет. Тя почина, обаче ми разказваше много неща, много истории и аз ги помна. И ги записвах тогава, защото от много малка исках да напиша книга за селото. Лятото, края на лятото, се срещнах с една баба, даже записах. Тя е на 98 години, разказва ми много интересни неща за селото. Научих нови легенди от нея. За жалост, с годините хората почват да забравят, но пък тя ми разказа, тази баба, много интересен ритуал, който съм чувала още от моя войчо. Той е ритуал за дъжд. Събличали се една стара възрастна баба и някаква жена гола и я обгръщат с листа, правят и дреха от различни листа и почват да обикалят, само жени са били в този ритуал, почват да обикалят, има много храмове в Белово, започват да се молят от храм на храм, от параклис на параклис, обикалят за един ден всичките храмове, за да се молят за дъжд. И аз зададох въпроса, а добре, след това идваше ли дъжд? И всички казваха, всички, които са ми разказвали ритуала, казват, на следващия ден почваше да вали. И още много легенди за Тодорин гроб, за заровени съкровища, злато, много войводи и комити са обикаляли по селото. Гоце Делчев също го е посещавал и казват, че има заровени торби. В една пещера оставени 9 торби с злато. Пък има воденици и върници, и защото се е произвеждало много вар в селото. И също казват, че в една от върниците е паднало муле с жълтици. В близост до него е имал стар античен град, Виневград се е казвал, който моята баба ми е разказвала, че когато то се намира на местността поле, на едно голямо поле, и в миналото там са гледали своите реколта, тютюн се е гледал и различни култури. Моята баба ми е разказвала как като са копаели, са намирали различни посуди от едно време, глинени съдове. Така самата земя си е показвала какъв живот е кипял там. Един от най-големите градове в района по римско време е бил там. Пушка омразнала, или ти его
ти кажа. С нощи поминах в око куша града и си поминах в очо чук мала. Там си я видох моята майка, моята майка църно облечена, моята майка живо ме жали, мене ме жали за моята младост. За Македония, за Македония, да я освободят. Твоите корени и твоята връзка с село Белево е много силна. Смяташ ли да събереш всички тези истории в една книга? Да, определено това е една от най-големите ми мечти. Първата ми мечта беше да направя песен за село Белево. Тя вече е факт, реализирана. Сега остава да събера всичките тези легенди. Още малко неща остават и да събера в една голяма книга. Ще озаглавя книга за село Белево. Така че от вашия ефир призовавам всеки, който има корени от Белево, знае някоя легенда за Белево, нека да се свърже с мен. Аз съм готова да отида при него, да ми я разкаже и да я включа в тази книга, за да може, когато един ден аз и отида, да остане за нашите деца и предци да знаят всъщност своите корени, миналото и за това хубаво магично място. А откривала ли си хубави интересни песни от родното си село? Да, има много хубави песни от Белево, макар че фолклора е много трудно да кажеш точно от кое място е песента, защото в миналото се е предавал от уста на уста, всеки е променял, дослагвал си от себе си и затова са станали народни песни. Някои казват, че от село Белево произлиза тази песен, която е с нощи Марко от Солуна дойде. Чувала съм, че и от други села. Много е спорно да кажа, че някоя песен точно оттам идва. Но съм чувала от бабите красиви жатварски песни, песни, които са бавни, доста по-различни от това, което представям аз на публиката в по-малко по-съвременен фолклор. В момента съм се насочила върху други области от фолклора, които искам да развия, фолклора от Егейска Македония, защото той също е много красив и когато България и Гърция поделят територията си и една част от България остава в териториите на Гърция, много българи остават там и техния фолклор иска ми се някак си да си го приберем в България, за да го чуят и българите сега. Направих няколко песни, които са Лисаво, песен от Егейска Македония, но един ден ще събирам и песни, които са от Белево и от територията на Пиринския край. В началото почнах с такива песни, да правя малко по-съвременни аранжименти на не толкова популярни песни, обикалях по баби, събирах. Песни, които съм направила, не толкова популярни, а сега съм щастлива, че станаха. Например, песента Зададе се Стояне, тя е сватбарска песен, Гоце ми отиде в Усулу награда и още много песни, които така не бяха популярни, но пък с един по-съвременен аранжимент и да признавам, че малко урязан текст, станаха лесни за приемане от човека в 21 век и им дадох нов живот.
Подготвяш втори самостоятелен албум. Това ли ще бъдат песните, които ще включиш в него? Да, подготвям втори самостоятелен албум. Много съм щастлива. Той е почти готов. Последни штрихи нанасям върху него. Събрах доста песни. Много от тях хората не са чували. Някои са популярни, обични. Реших този път да заложа и на популярни мои песни, с които съм... Тоест, те не са лично мои, но аз съм отраснала с тях. И са се така... Спомням си детството ми с тези песни, записах ги, направих и ще намерят място в мой албум, както и по-непопулярни песни, разбира се, авторските ми песни, защото една голяма моя страст е да изразявам себе си чрез писане на текстове и музики. И едни от последните ми песни, всъщност, които направих, са авторски. Някъде бях чела една мисъл, че човек остарява бавно, когато изрича добра дума и когато прави добро дело. Можем ли към тази мисъл да прибавим и добрата музика? Да, определено. Може да се прибави и добрата музика. Много ми хареса мисълта и аз искам повече хора да я чуят, да правим добро, да мислим добро и наистина това съм го чувала и от възрастните хора. Всички ми казват едно, нали, да мислиш добро, да правиш добро и на никому лошо. И така всъщност се запазваш млад. А пък ние с теб ще добавим и да пееш добри, да пееш песни с песен на уста. Пожелавам ти успех във всичките дела, с които си се захванала, но ние пожелаваме най-вече успех на предстоящия втори албум. Благодаря от сърце, благодаря от сърце и за поканата да бъда гост от това много любимо мое предаване. Благодаря на целия ви екип и до нови срещи! За факя, девето вчара, кой ке се качи горе на търлока, да ми окраде девет ягненца, никой да чуе леле, никой да разбере. Наемал ми се Петко Клапайко, каде ми оди, само се клати, само взете шляпка, со ушите клапка, той ми окраде девет ягненца. Облог за факя, девет овчара, кой ке ми слезе долу во село, да ми окраде млада невеста, никой да чуе леле, никой да разбере. Наемал ми се Петко Клапайко, каде ми оди, само се клати, сону взете шляпка, со ушите клапка, той ми окраде млада невеста. Вода с
негова верна дружина. Ти на кавали да свира, да я да ти да ми пия, ти на кавали да свира. Най-младото ми четниче, нито ми яде, ни пие, нито на кавал свиреше, Войвода се молеше, нито на кавал свиреше, на Войвода се молеше. Да идам, да я целуна прегърна.